Здравейте, здравейте, здравейте отново. Време за чай с Александра. Сега ще ви принеса на Трафалгар Скуер, където в момента се празнува китайската нова година и това е най-голямото празненство извън Азия. Ето сега ще обърна камерата. Много набързо ще ви покажа как китайците и как всъщност Лондон празнува заедно с Китай, китайската нова година, годината на заека. Надявам се да е по-мирна, да е по-добра, да е по-здрава и успешна. Доста е слънчево днес в Лондон. Доста е слънчево. Виждате. Ето. National Gallery е облицована за ремонт.
година. Пожелавам ви много здраве и много късмет да е честита новата китайска година. Всичко добро от мен. До нови срещи!